Знаеш колко е лесно от джойстик. Бой, как ще да умра? Стайте да спрем да говорим, защото ще ме убият. Бой, пак щайтеха да ме убият. Аз съм точно пред линията. Лицето мина. Добре, аз минах. Браво, бяла мечко. Стига ден се. На ден се вече. Най. И сега какво ще правим 1 минута и 14? По-добре да сговорим с хората. Защото сега не може да напусне. Чакай, те менцата гледали как играят в видео. Хората. Казах, бялата мечка не са те виждали, бе. Бялата мечка... Хора, виждали ли сте бялата мечка в видео? Пишете в коментарите. Бяла мечко! Хора, това между другото наистина са казва бяла мечка. Наистина, по прякор му викаме бялата мечка. Винаги ще му викаме бялата мечка. Абе, стигате, гаври бялата мечка. И то скин, че как да го смених, тая 30 лева за скин и няма да го пуснеш. Този скин е много по-як от твоя. Леле! Моя поне е мъжки. Чули бе, бяла мечко, моя поне е мъжки. Видяхте ли, хора, вече нямаме хейтера. Абонирали ли за моя канал, бе? Не, естествено, че не. Слабак. Не, бе. Ето, погледнете. Днеска след 8 в един клас експерта. И викам, абонирали ли се? Не лайк на последните 20 видеа. Познайте какво ще се случи в телефона му. Чакай, че това съм го оставил за 1 април. Не, Борко. Да, там. Аз го минах. Аз ще хвърля по улица малко камъни. Кое не можеш да минеш? Хора, погледни. Бялата мечка, естествено, че е първа. Коя е най-голямата мечка на света? Естествено, че е бяла. Как няма си първи? Ето не мога да ги мине. Ко? Те успяли да мине? Да. А ти успял да минеш? Да, бе, верно ли не успял, бе? Бяла мечко. А? Бялата мечка не успя, май. Ко? Чакай, бе, ние къде сме, бе? What? Нас не изкара, защото не сме минали линията. Верно ли? Добре, хора, това е видеото за днес. Бялата мечка днеска е победител, така че, айде.